Видите, хора, днес си играем пак тока-бока, но вижте, този хамело свети, а другите направиха ремонт. Само да ги намерим мама, тати и децата. Ето ги децата. О, ето и таткото и майката. Деца! Да, мамо. Хайде да ходиме на плаж. Да, плаж. Но, мамо, тук се изкъпахме. Да скъпам. Все така прайс. Къпа се преди да сме ходили на плаж. Добре, после пак се скъпа. Пора не знам само това е тази точка тук на таткото, на ръката му. Но не съм правила аз таткото, да знаете. Затова не е мой проблем. Хайде вие се преоблицайте, ние се обстави, се вицакаме в асансьорът. Прин! Така. И деца, ако може по-бързо. Иска си да сме русалки. Да, русалки! Но така трябва да съм по-яще. Нищо бе, аз те дърза. Добре. Ти каква си? Иска ти? Не можем. Къде ти е третата русалка? Ето ми е лилавата, нали? Иска си да сме цветенце? Как цветенце? Ти да си лилавото цвета, аз да съм стъблото, което е зеленко. Да, става. Ето хоп. Оп, хоп. Да, и аз хоп, чакай. Аз да съм тук, ти долу. Хоп. Да, като стъблаш ми. Като цветене стъбло. Цветенче. Айде, деца. Идвайте. Хора, просто ако не знаете защо не ги отрязвам тези, защото ме мързи. Да, но нищо, тогава мога да ви говоря. Айде. Ама Дейзи, само спинкас. Май гуд. Само не на уния столове. Сезонга или каквото и да е. Но, деца, ако се чуете защото те са за гости. Добре, мамо. Добре. Айде. Стой си вземе с поястето. О, да, има поясти. Хора, все едно е влезнала вътре.
О, бараката! Мадам, аз бях видяла май, вече не помня. Русалка! Кажа тя, светеница, паста, звезда. Какво? Това? Сестра ми ли? Бети? Или аз просто много малко? Или тати? Или мама? Не ми интересува и май и тати. Ама смело. О, си помоля, мама, на вечертата си изпечеме масмело. Ако имаме, мама и тати, ухко ще отида карката им в гостите. Айде се връщам. Мамо! Може ли с сладката сестра ми? Не лодката. Може така, нали? Да, може. Ще правим няколко кръгцата и се връщаме. Да. Не искам. Само изключете. Rockstar, Solo. Мамо! Да. Може и тук малкото ми по-освободите. Ами да. Може. Но както я по-освободим? Можем ли тия камъните ги изкарваме? Не можем да местим огънцето, което по него изгасих. Добре. Дайте поровим тук. Хайде избрали градска. Не знам. Каквото взема. Хайде. Давай. Хайде, стигам рънка. Мама, много искам да вземем тия ръбънцата и такова. Имаме същите. Добре, я хостите си на тия. Може имаш смело, мамо? Ма останал само за вас двечките. О, ела. Хайде! Или сега се ти изгори. Ама тя си го препече. Много вкусни са. Да, и айде да се прибираме. Добре. Хора, много яко ремонта, нали? Пишете в коментарите дали е як. Ако е да, кажете, че е як.
Чак толкова хубав. Кажете. Нямам претенции. Хайде ние сега да се преобличем, деца. Ако искате, тук се преобличете. То вие нямате тук дрехи. Само на малката. Е тук дрехта. Добре, мамо. Кота си облека, кота си облека. Това си обличам. Ами аз се облека този път. Този скучен потник. Абе, сте утре не ходим на някакво заведение. Там Бети, само ти се преоблече там. С на малката дрехта. Примерно... Мамо, затвориха се вратите. Не отвори. Да. Айде ти ядай. Айде ти си ядай тук. Хора, ако не знаете, се има толкова много цветолови и защо в бараката има стая, защото това е стаята за гости. Са на малката тук трябва да и прибирам. Деца малко. Има бизонта, се си отцапам, как за майка ми. Макота си облека, макота си облека. Кота си облека. Та срокна не. То с нещо. Трябва май да пазаруваме. Са проси облицам тус. Но утре всяка май да ходим на нещо. Но беше май зануда. Хора, едва вкарах вътре по принцип гардеробата идеален. Леглото е идеално в бараката. Мамо, тук съм. Добре, деца. Къде са минус? Така. Деца, нещо за закуска. Ще го ядем на вечеря. Така. Оле, майко. Деца, не знам каквото ви сготвя. Малко се ходим на ресторант ли бе? Деца, се ходиме. Мамо, първо трябва да се преобличам. И няма нищо луксозно за ония си луксозен ресторант.
бастати няма и се обслужва. Излади ми туалет. О, супер! Ела, Бети. Да, идвам. И това ти може да облечеш. Добре, мамо. Ето към си остави твоето облекло. Само трябва Ради да се облече. Чакай малко. Ти си се отила. Аз си сложа съпка ми. И аз Ради ще си сложа нещо. Ради, айде да се преоблечеш. Хора, наистина няма за нещо за детето, за този луксозен ресторант. Айде, Радице, сина ти. Са ти коси обличаш, Да. Аз свърнах се. Да, някакси отила. Може аз ще сладя гемка. Да, заповядай твоята дъгица с кадиодема. Специално за теб. Аз бих си сложила една сапка, нещо друго там има ли? Ми трябват ни парички. Не дай да мама си има портмонет. Да. Тук да иззем нещо, ни трябва нещо. Хора, ако се чуете къде тия легла тук за какво са, те са за от гостите, ако имат дете или ако имат бебе. Хайдето побързо, мама и тата ни чакат. Савиног. Аз това е моята прочета. Не знам много английски. Айде, мамо, тате, ето и... Майко, що ще се сторила ти сутила? А ти изгледаш като някаква си... Айде, бисто. Айде, малото тръгваме. И съм си добре, нали? Добре си. Нещо в фризера. Абе, и не ли там сега се ядеме, бе? Хора! Здравейте! Здравейте! Ако искате, тук може да има дрехи за специално такова. А ако искате за вкъщи си ги вземете, те са пари. Пари, но не ни трябват. Окей. Тук е туалетното. Има ли някъде бебеско столче? Да. Бебеско столче. Да, сега се го намеря. Ало, 2, 3, 5. Къде бе столчето? Абе, на първият бе за бебето. До... Абе, спри работа. Ти навите. Бе. Турчето тук бе,
Връща се. Добре. Абе, какво точно така? Без изключи. Дайте да кажи. Не мога. Извинявам се, вие са толкова глупав. Ето го. Хайде по-бързичко да се тръгнем. Баста маса е възможно най-хубавата. Тук. Време. Много ви благодаря. Можете да си пуснете музика. Не повярвайте това подарък за някой от вас. Вие се разсъдете в кой можете. Искате ли нещо плат за вас, тримата, четиримата? За малкото, ако може не, ако стане. Просто за малкото само да е полезно, ако имате. Добре. Интересно, полезно за малкото. Аз нека подоска да им видя те се стане. Тази подоска. Оксана. Но. Намерите се. С едно лимонче, ако може. Така. Една роса за майката. Здравейте, най-накрая дойдохте. Защо осветлението малко се намали? Искате ли секундата го видите? Видяйте. Как мило. Вода с лимон. Да, с боровинки и ягоди. И вода с краставица. Много благодаря. Ако искате да сипете малко шампанско. Моркови. Да, благодаря ви много. Няма право да пипате. И за малката сладурка едно млекче. Малко много ме срам пред тези хора. Да ми вземеш една меню или нещо за хапване, ако няма меню. Да, разбира се.
Извинявам се, искам най-якото ястие за тринт. Е полезно за майка, за малкото. То съвсем. Хора, това е толкова яко заведение. Бързо май ми поискаха да им дам някакво косотя. Тук някаква косотя. Може ли да направите? Косотия. Това без Зехтинце сложи. Ста спица. Ма за ти магата. И трябва тя да оценя, бе. Хора, толкова сте иначе. Много се извинявам, но само това имахме. Добре, благодаря. Ох, майко, това просто ми ясно. Сега с теб. Абе, дай го на мен. Не съм те. Абе, ти си се. Не, знам. Ай, също не. Ти ми го това се. Майко, тук е ужасно. Всички бързо преобличаме. Може просто така да ще нямаме и тук да оставим някакво си место. Не може. Нормално ли са? Добре, мама, спи се. Абе, бързо просто се преобличаме. Ханчестеначе. Просто бързо се преобличаме, какво не разбирате? Бързо, бързичко, бързичко. Абе, тази дя няма вземаш. Ама ние се идваме с вас. Да се посигуваме и идваме с вас. Не може да се как се скъпи? Искам да бе. Айде са.
хора толкова як този ресторант. Просто трябва да се приличаме. Аз просто се обличкам. Пижамката ми. И така. На бананчета. Знаете, царското видео какво ти поискате. Това знаете, може да справим с минали малко деца. Каквото си поискаме. Много ми се спи. Мен ти шуп. Хора, и вече е време това видео, майте го кликнат.